Добър ден, приятели от Исландия. Значи, навънка е снеговито. Не знам дали се вижда. И тук хората чакат за автобус. Значи автобуса е значително по-евтин от таксито, много ясно. Обаче, за 4 човека цената е почти същата, колкото за таксито е на тая цена за 4 човека. Ще се разделят по толкова, колкото струва автобуса. Обаче никой не пита колко струва таксито. И тук стоят навънка, и тук стояха 15-20 минути повечето хора, стояха навънка на снега и ги вей снег, вали ги сняг. Има тук чакалня, има. Е там, това, фургоните там са чакалня. Обаче повечето стояха вънка, за да могат да се настанят бързо, да не би да заемат местата и да няма място за тях. Ето. Аз стоя тук час и нещо, никой не ме пита колко ще струва да ги такова. За 4 човека, ето тук има хора с куфари, на които са им казали, че таксите вземат скъпо. Ето куфарите. Аз имам място за куфари. Всичко сега ще... Ето ги чакат хората, щастливи влизат в автобуса, защото с убеждението, че ще минат по-евтино. Ето ги чакат. Ето. До каква степен достига човешката глупост. Ето, стояха половин час вънка на снега, вей, и те чакат още. Ето, чакат. Ето и чакат. Чакалня има там, те не стоят в чакалнята. Фургоните там са чакалня. Те стояха тук 15-20 минути, стояха да ги вей вятъра и сега влизат си и се настаняват в автобуса, щастливи, ще дадат по-малко пари. Ето индивидуализма. Ето 4 човека, ако си платят, ще им струва колкото автобуса. С таксито, топличко и автобуса ще ги оставя на автогарата. Оттам трябва да търсят други превоз. А пък аз ще ги закарам до посочения адрес. Да. Виждате ли? Ето, вей в очи. Обаче хората щастливи чакат автобуса. Ето в автобуса. Щастливи пътници влизат вътре и ще пътуват с него. Да, приятели, благодаря ви и до нови срещи. Всичко най-хубаво. Чао!